Заради по-ниските нива на заразяване с COVID у нас се очаква разхлабване на мерките. Кога ще се реши дали 7, 8 и 12 клас ще учат присъствено и кога ресторанти и молове могат да отворят врати? В България задължително ще се влиза с PCR-тест. По този начин искаме да осигурим територията на Република България и да повишим сигурността на българските граждани по отношение на внасянето на новия щам на коронавируса в страната. 560 тона буклук са изчистени от плаващото сметище край Веца в Своге. Каква цена достигна спасителната операция? Здравейте с новините в 18. Всички граждани от трети страни и Европейския съюз да влизат задължително с PCR-тест в България. Тази мярка ще предприемат здравните власти у нас, за да ограничат новия щам на коронавируса, чието разпространение започна от Великобритания. Решението на Националния оперативен щаб, което заседава с премиера Бойко Борисов. Щабът препоръча още магазините в големите търговски центрове, фитнесите, залите за спорт и танци да отворят врати от февруари. България е сред единствените 4 страни в Европейския съюз извън червената зона за заболеваемостта, но новия щам на вируса навлиза навсякъде. Прави доста по-големи бели. Той прелява в Ирландия, до някъде стъпи на континента, най-вече в Нидерландия и във Франция. Постепенно страните в Европа ще бъдат засегнати и то сериозно от него. Новият вариант не е по-опасен и смъртоносен. Първо, най-важно, ваксините му действат. Второ, генетичните методи, които използваме, не пречат, хващат и британския щам. България стои добре в Европа, е оценката на щаба. България е изолиран новия вариант. Това е алармиращ факт, който трябва да заостри нашето внимание. Срещу новия щам всички идващи от трети страни и Европейския съюз ще влизат у нас с PCR-тест. По този начин искаме да осигурим територията на Република България и да повишим сигурността на българските граждани по отношение на внасянето на новия щам на коронавируса в страната. Вакцинационният план се изпълнява, като започва тестването на учителите. Вакцинирането сред колегите, работещи в извънболничната помощ, също върви с нормални темпове. Няма застояли ваксини. Вакцинирането у нас изглежда бавно заради разделянето на дозите за втора ваксина, обясни премиера Бойко Борисов, който изрази съжаление, че мерките не се спазват. Българските граждани не можем да ги убедиме, че това е много заразно и в края на краища има и умиращи от него. С това си обяснявам масовото нарушаване по заведенията, частните партиите, където събират по 100 и нагоре човек. В Германия, Нидерландия и Франция е пълен локдаун според Борисов, а у нас от 4 февруари тръгват учениците от 7, 8 и 12 клас на училище присъствено. Магазините в търговските центрове, фитнесите и танцовите зали да отворят от февруари, обсъди щаба. Седнете още веднъж, ще срещнете с ресторантьорите. Риска е, ако ги освободиме, дори на 40%, допускаме, че ги освобождаваме, трябва много ясно да знаят, че тогава при вдигане на броя на заразените отново ще бъдат затворени поетапно. От Българската ритейл асоциация призоваха властите веднага да ги отворят, защото 15% от тях вече са фалирали, а дават хляб на 300 000 души. Ние сме загубили някъде около 5 милиона лева приходи за нашата фирма, които 5 милиона са без ДДС. През същото време, ако бяхме работили, щяхме да съберем 1 милион лева, които щяхме да ги дадем на държавата. За заведенията и нощните клубове те първо ще се решава дали да отворят. Ако заведенията сега заработят, но в последствие отново се наложи да бъдат затворени, държавата много по-трудно би могла да им помогне финансово, обясни премиера. Причината заради необходимостта Европейската комисия да одобри всяка една помощ.
Сега още подробности по решенията. Припомням ви, те са завръщането на учениците в училище, продължаващото вакциниране и броя на внесените ваксини, както и за сроковете, в които се очаква отваряне на заведения, молове и спортни обекти. Важно условие за присъствената форма в училище е здравето на учителите. Вече започна масовото тестване за коронавирус на преподавателите в цялата страна. Резултатите от антигенния тест излизат за 15 минути, а учителите могат да избират къде да се тестват – на място в училище или в лечебното заведение. Какви са нагласите сред учителите? Въпросът ми сега е към Милена Кирова, която следи темата. Милена. Добър вечер. Голяма част от българските учители искат да знаят какво е тяхното моментно здравословно състояние. Така, например, според изследване на Синдиката на българските учители, около 60% от преподавателите са дали заявка, че ще си направят антигенни тестове за коронавирус. Разбира се, в различните райони на страната, в различните градове, ситуацията е различна. В Пловдив вече 78% от преподавателите са си направили тестове, като едва 0,2% от тях са с положителен резултат. Днес започна тестването също и в Бургас, като там около половината, 50% от преподавателите са дали заявка, че искат да си направят тестове. А каква е ситуацията и в София? Вижте в репортажа. Организацията за тестването направена. Добър ден! Добър ден! Господин Поборников, тъй като вие сте в списъка за колегите, които ще си направят антигенен тест, това е всъщност списъка с ДКЦ-тата, които може да си изберете и да се обадим на координатора да ви запишем час. 32-ма учители от столичното 140-то училище искат да си направят тест. Вариантите са два. Първият – учителят сам отива в ДКЦ-то. Има абсолютно всички координати, дори назначени координатори с мобилни телефонни номера, директна връзка и наистина кой, когато и където му е удобно, може да бъде приет. Вариант 2. Тестът отива при учителя. Тръгваме с линейката, отиваме до съответното училище, правя антигенните тестове, давам резултатите на всеки един учител. До края на деня мобилният екип на нашето лечебно заведение ще направи над 80 антигенни теста. Като аз лично бях до сега в две училища, в 37 и в 96 в район Люлин, организацията беше на ниво. Всички учители от начален етап се тестват на 100% и най-малко желаещи останали учители. Над 2200 учители от 53 училища в Пловдив вече са изследвани. Бих казала, че резултатите са много обнадеждаващи, тъй като само при 4-ма от тях тестът е бил положителен. Те веднага са поставени под карантина и в Бургас тестването започна рано тази сутрин. Това е отговорност. Отговорност към самата мен, към учениците и в частност към обществото. 80% от преподавателите и 50% от непедагогическия персонал при нас са заявили желание да бъдат тествани. Според преподавателите, кампанията е добре да продължи и сред учениците. Мисля, че лабораториите могат да разработят различни варианти за тестуване на учениците. А следващата стъпка за учителите е вакцинацията. А ето какво се случва с ваксините. След седмица закъснение 14040 дози от ваксината на Pfizer и BioNTech пристигнаха у нас. Здравните власти обещават така графикът за вакцинацията да бъде наваксан. От логистичния център те бяха разпределени до всички точки на страната, където могат да се съхраняват. Това е петата доставка на ваксини у нас. От Pfizer сме получили малко под 68 000 дози. От Moderna само 2400. Вакцинираните с първа доза обаче са едва 21 533 души. Втора доза са получили 4610 от тях. Европейската комисия поиска до лятото 70% от възрастните в една страна да са вакцинирани. Възможно ли е обаче това? България има възможността на ден да вакцинира от 50 до 100 000 души. Организацията е създадена, ще бъдат включени личните лекари, включени са лечебните заведения, включени са мобилните вакцинационни екипи. Според изчисления на изданието Политико, ако се запази досегашния темп на вакцинация, България ще достигне тази цел през 2040 година, докато Румъния ще успее до края на 2022.
Изданието взема като база за изчисленията си средният брой вакцинирани през последните 7 дни – 1139 души. И уточнява, че за да обхванем 70% от възрастното население на ден, трябва да вакцинираме над 33 000 души. Темпа на вакцинационният план не зависи от организацията в страната, а зависи от темпа на доставяне на ваксините в страната. За първите две компании, които получиха разрешение, се очакват около 4,5 милиона дози, което означава, че 2,2 милиона от населението със сигурност могат да бъдат вакцинирани до края на годината. Ако одобрение получат 5 ваксини, до края на юни ще бъдат имунизирани 2 милиона и половина души. Нашите очаквания са за след средата на март, април вече да имаме значително повече количество от това, което получаваме към момента. По данни на Политико, темпът на вакцинация у нас е най-ниският за Европа – 0,38 на 100 души, докато Малта на всеки 100 души е имунизирала поне 4-ма. Всичко зависи от това кога ще получат разрешение за употреба ваксините. Само през февруари от ваксините на Pfizer чакаме 83 000 дози, а през март 104 000. От Moderna още тази седмица трябва да пристигнат 3600 дози. Има ли как България да настоява за повече ваксини в рамките на доставките в страните от Европейския съюз? На фона на острите критики в цяла Европа, Еврокомисията обсъжда наваксването. Сега на пряката ни линия от Брюксел е нашия кореспондент Деси Апостолова. Деси, Европейската комисия, както и България, е също недоволна от този темп. Как Брюксел и страните членки могат да наваксат това закъснение? Точно така. Сега проблемната... Добър вечер от Брюксел. Проблемната ситуация в момента е с ваксината на AstraZeneca, която, знаете, все още не е получила одобрение от Европейската агенция по лекарствата, но от фирмата вече заявиха, че ще забавят и ще съкратят доставките за всички европейски държави. Разбира се, от Брюксел са изключително недоволни от този факт. Днес еврокомисарят по здравеопазването изпрати писмо с искане за повече подробности. Урсула фон дер Лайен пък разговаря с изпълнителния директор на фирмата, за да поиска от него да бъдат гарантирани доставките, които вече са договорени. Важна подробност в случая е, че Европа е финансирала и предварително проучванията, а и гарантирането на производствения процес. Чуйте още от Еврокомисията. След съобщенията от AstraZeneca, че ще има съкращения в доставките, комисар Кириакидес изпрати писмо до компанията, за да поиска още пояснения. В това писмо тя подчертава важността на доставките според графика, залегнал в договорите с държавите. Председателят на Европейската комисия разговаря по телефона с изпълнителния директор на AstraZeneca Паскал Сурио тази сутрин. Тя ясно подчерта пред него, че очаква AstraZeneca да изпълни задълженията си по предварителния договор. Тя напомни на господин Сурио, че Европейският съюз е инвестирал предварително значителна сума, именно за да гарантира производството, дори преди да е издадено условното пазарно разрешение от Европейската агенция по лекарствата. Even before the conditional market authorization is delivered by the European Medicines Agency. В Брюксел се спекулира, че евентуално количествата, които са били предназначени за Европа, са продадени на други държави. Сега, ако двете страни не успеят да се разберат, ще трябва да бъдат намалени досегашните планове. Може би това ще стане пропорционално за всички държави членки. Деси, благодаря ти. И сега отиваме към една такава страна, в която ваксини има за повече хора. От тази вечер Израел затваря въздушното си пространство за една седмица. Целта е да се спре на влизането на вирусни мутации. Мярката важи с някои изключения. Вижте. Пътниците на летище Бен-Гурион в Тел-Авив вече са много малко. От полунощ аерогарата ще бъде затворена за пристигащи и излитащи самолети като част от противоепидемичните мерки. Ограничението важи до 31 януари и се отнася и за частни полети. Затваряме небето с редки изключения, за да предотвратим навлизането на вирусни мутации и за да се уверим, че напредваме бързо с кампанията за вакциниране.
Изключенията са за товарните полети, пътуванията с цел лечение, съществена работа, преместване или присъствие на погребение. Израел вече засече британския щам на вируса на своя територия. От 27 декември страната е в третото си затваряне, което ще продължи още 7 дни. Тази седмица ще вакцинираме още близо 1 милион израелци, прогнозира премиерът Нетаняху. Кампанията в Израел върви с рекордно бързи темпове. След най-възрастните хора и рисковите групи, сега ваксините са достъпни за хората над 40 години или за юноши от 16 до 18 с разрешение на родителите. Средовен внос на ваксината на Pfizer, над 25% от израелците вече са получили първата си доза. Бенямин Нетаняху вече обяви, че ще предложи нов пакет помощ за бизнеса, домакинствата и безработните израелци, засегнати от кризата. У нас Българската асоциация на заведенията заяви, че отказва да се срещне с министъра на здравеопазването Костадин Ангелов относно евентуалното им отваряне. Недоумяват с какво ресторантите в хотелите са по-безопасни от останалите заведения. Отварянето на затворените бизнеси и директни инвестиции в индустрията препоръчаха днес големите работодателски организации. Те твърдят, че досегашните мерки за преодоляване на последиците от пандемията са неефективни. Настояват да бъдат спазени 48 приоритета в икономиката, енергетиката, човешките ресурси, европейските политики и капиталовия пазар. Сред тях са запазване на данъчния модел, подкрепа и развитие на частните пенсионни фондове, ограничаване на регулациите върху бизнеса, отмяна на задължението работодателите да заплащат първите дни от болничните, както и отмяна на минималната работна заплата и минималния осигурителен доход. Когато е спрям на кръвта в ръката, защото има рана и да не изтече, всъщност ако дълго време стои така, тя изсъхва. Трябва от време на време да се отпуска, за да се уруси. Затова ние смятаме, че макар и в намален обем, тези затворени дълго време предприятия трябва да получат право да работят. Влошаването на бизнес климата се свързва и с лошата работа на институциите. Министерски съвет, съдебна власт, общинска данъчна администрация, но разбира се, на първо място е Народното събрание. Хората в бизнеса са нормални и умни хора и си дават сметка, че част от бедите им дойдоха от некадърно направени закони. Някои от тях куриозно бяха поправени в рамките на часове или с вето на президента. В цифри е отговорът на правителството. 8 милиона и 600 хиляди лева обезщетения вече са изплатени на затворените бизнеси за ноември и декември миналата година. Това съобщи в Добрич социалният министър Деница Сачева. Забавянето се е получило от големия брой сгрешени документи и изчакването на нотификацията от Европейската комисия. От следващата седмица ще се обработват документите за януари. Министър Сачева посети архитектурно-етнографския музей на открито стария Добрич, където се срещна с местни занаятчии. Всеки от тях е получил по 5000 лева помощ за справяне с пандемията. Вече са изплатени 8 милиона и 600 хиляди лева за почти 36 хиляди работници и служители. От общо кандидатствали 42 960. Може би като грешка отчитаме това, че този път решихме да плащаме директно на работниците и служителите, защото това увеличи обема от работа. Кандидатствали са 8 хиляди работодатели за 42 000, близо 43 000 души. Кризата в световен мащаб. Световният икономически форум в Давос тази година започна под сянката на пандемията в изцяло онлайн формат. Постаят улиците на алпийския курорт, където миналата година се събраха 3000 бизнесмени, визионери и държавни лидери. Китайският лидер Си Цзинпин призова за по-голяма роля на G20 в управлението на световната икономика и предупреди срещу нова студена война. Той отново защити многостранния подход и глобализацията, както преди 4 години в Давос, дни преди идването на власт на Доналд Тръмп. Днешните му думи се тълкуват като предупреждение към Джо Байден да не продължава политиката към Китай на своя предшественик. Руският президент ще говори пред форума на 27 януари. А днес Владимир Путин отрече да има нещо общо с комплекса на брега на Черно море, за който фондът на Алексей Навални направи разследване, озаглавено Дворецът на Путин. Днес филмът има над 86 милиона гледания в YouTube. По време на онлайн среща с руски студенти, Путин определи темата като промиване на мозъци.
Сега сред топ видеята в YouTube има филм за разследване, че вие имате дворец в Геленджик. Владимир Владимирович, вярно ли е това? Владимир Владимирович, правда ли е това? Вижте, не съм гледал този филм поради липса на свободно време, но прелистих подбрани видеоклипове, които ми донесоха помощници. Веднага ще отговоря на вашия въпрос. Нищо от това, което е посочено там като моя собственост, не принадлежи нито на мен, нито на мои близки роднини и никога не е принадлежало. Никога. Между другото, тази информация се разнася в течение на повече от 10 години. Сега има удобен случай. Сглобили са всичко и се решили с тези материали да промият мозъците на нашите граждани. Ръководителят човешки права към Съвета на Европа Кристоф Пуарел е изпратил до България нови препоръки по подготвените законови промени за разследване на главния прокурор. Като недостатък се определя идеята само членове на прокурорската колегия да издигат кандидатури. Предлага се да има възможност Вътрешното министерство под ръководството на специалния прокурор да може да разследва главния, както и да има ясни правила за неговото отстраняване. Предлага се след края на мандата специалният прокурор да може да стане съдия. Плаващото сметище, което се образува на река Искър до Своге, вече е разчистено. Операцията струва 185 000 лева, но за редовното почистване на реката ще трябва целево финансиране. Подробностите от Гергана Гайдарова. 560 тона буклук и около 160 кубика дърва са изнесени от плаващото сметище край Веца в Своге. Отпадъците ще бъдат депонирани в депото в Костинброд, а дървения материал в самата община. Остава обаче въпросът как ще бъде почиствана реката регулярно. Моето мнение е, че има достатъчно компетентни хора, които са в различните институции. Тези хора, тези специалисти трябва да помислят не е ли разумно по поречето на реката от столицата насам да има някакви преградителни съоръжения, за да може да се улавя този буклук, който така или иначе съществува. За почистването на сметището отговаряше областния управител на София, който носи отговорности за почистването на реката извън урбанизираната територия. На вчера в 7:30 почистването приключи, а времето наистина ни създаде така малко неприятности, тъй като се заледи. И беше по-трудно. Иначе щяхме да свършим и по-рано. Искам да кажа, че само таксата за в депото в Костинброд е над 70 000 лева за този буклук. Пари обаче трябват и на областната управа и на общината, за да може да не се стига до състоянието на река Искър, в което тя беше само преди броени дни. А останалите сега 35 000 лева от отпуснатите спешно от държавата пари ще бъдат върнати в държавния бюджет. Апелативният съд във Варна отложи за февруари делото за ЖП катастрофата в Хитрино преди 4 години, отнела живота на 7 души. Това се наложи, тъй като адвокатите на подсъдимите успориха експертизите на 4 от вещите лица, които са преподаватели във Висшето транспортно училище. Те са били и стипендианти на националната компания Железопътна инфраструктура, която е собственик на ЖП трасето. Подсъдими са главният машинист и неговия помощник, които бяха осъдени на първа инстанция от Шуменския окръжен съд на 15 и 10 години затвор. За по-тежки присъди настояха частните обвинители. Сега в емисията е време за спорт. Илиан Енеф е вече тук. Здравей, Илиане. Футболът е водещ и днес, нали така? Да, така е. Добър вечер. Голямата новина е от Англия. Тя беше очаквана, защото Челси уволни менеджера си Франк Лампард. Фаворит за неговия пост е бившият треньор на Пари Сен-Жермен, Томас Тухел. Менеджерът прекара 18 бледи месеца на Стамфорд Бридж, които трудно ще се запомнят с нещо. В ерата Роман Абрамович Лампард е треньорът с най-малко спечелени точки средно на матч, въпреки че руският милиардер обяви решението да го освободи като трудно. През настоящия сезон тимът е на 9-та позиция във Висшата лига на цели 11 точки от лидера Манчестър Юнайтед. Откакто пое кормилото на 4 юли 2019 година, Челси е с 28 спечелени срещи и 18 поражения във Висшата лига. Лондончани се превърнаха в един от съставите, които най-често допускат голове при своите гостувания, като само Нюкасъл е пред сините в тази негативна статистика. Освен това, тимът загуби 3 от последните си 5 мача във Висшата лига. Въпреки успеха срещу Лутън с 3 на 1 за FA Cup вчера, пътищата на Лампард и Челси логично се разделиха. Според голяма част от английските медии, бившият треньор на Пари Сен-Жермен Томас Тухел ще поеме тима още преди шампионатния двубой с Уолвърхемптън на 27 януари. Манчестър Юнайтед задълбочи кризата в Ливърпул след победа с 3 на 2 в четвъртия кръг на турнира за купата на футболната асоциация в Англия. Успехът е първи за червените дяволи в последните 6 мача с Мърсисайдци, чийто треньор Юрген Клоп призна, че слабата игра в защита е в основата на поражението.
206-тият сблъсък между големите съперници предложи зрелище и редица закономерности. Оле Гунар Солския успя за първи път да спечели срещу Юрген Клоп, въпреки лошото начало, сигурен от Мохамед Салах. Ако изключим попадението срещу детско-юношеската формация на Астън Вила за 4-1, египтинът не беше вкарвал от края на декември. Успехът на Вила Парк е единственият за максисайци през 2021. Но обратния полюс е Манчестър Юнайтед, който спечели за пети път в 7 мача през годината. Това стана благодарение на фамозното изпълнение на резервата Бруно Фернандеш, който изправи на крака Солскияр точно 22 години след неговия победен гол срещу Ливърпул на същата дата, в същия етап на същата надпревара. А Юрген Клоп за първи път си позволи да критикува открито представянето в защитата, която изглежда все по-объркана, откакто в нея не е Върджил Ван Дайк. Разнобоят между менеджер и ръководство относно привличането на нов бранител може да доведе до още много сътресения на Анфилд. А на Олд Трафорд е все по-приятно, въпреки че авторът на втория гол Маркъс Рашфорд е с контузия след дербито, а състоянието му ще стане ясно по-късно тази вечер. На осми на финалите Манчестър Юнайтед ще играе с Уест Хем. Състезателният уикенд в Китсбюел за световната купа в алпийските ски при мъжете завърши с австрийска победа. Заслужи я Винсент Крикмайер, който бе най-бърз в супергигантския слалом. На твърдата и на места заледена писта Штрайф, Крикмайер най-точно разпредели силите си. Представителят на домакините потегли по-внимателно, но в средната и долна част на трасето разгърна големия си потенциал. В негов най-сериозен конкурент се превърна Марко Одермат. Швейцарецът допусна две малки неточности и това стана причина той да закъснее с 12 стотни на втората позиция. Тройката допълни друг австриец Матиас Майер, останал на 55 стотни от върха, но пък записал трети пореден подиум в последните 4 дни. Лидерът за световната купа Алекси Пинторо, Франция, завърши 12-ти. Още спорт очаквайте в централната емисия малко преди 21 часа. Илияна, благодаря ти. Коментарът по водещите новини очаквайте след секунди в още от деня. Водеща Поли Златарева. Довиждане от нашия екип.